Давай, лава, ти си. Не, няма идваш. Ти нищо няма ми направиш. Крипър, сам се убих. Лак. Искаш ли да имаме обсидиан? Спря хвалата. Ти пак ми спря. Хай почвай да чупиш. Ой. Ой, дай на мене водата, бе. Дай, ще се оправя. Дай кофата, бе. Знаеш кофата? Постави я. Там да стои. Що да стои? Не бе, постави я. Къде да я поставиш? Тук е. Знаеш за какво? За какво? Като копаме. Ма чакай, виж, и тук има още много лава. Ама, това са прекалено много обсидиан. Не смяташ ли? Ай, тук има диаманти. Хора, намерихме диаманти пак. Отново не сме много води. Нищо не виждам. Аз взимам. Значи да влезеш с диаманта. Толкова ли имаше 6? Виж. Виж, кога ти метнах, бе? Бягтах ти диаманти. Стак диаманти вече. Аре, що... Човек пречеш ме, бе. И каза да оставя. Остей. Махня. Тук няма да има как Аз щупя това. Хостара доста добра. Иска да строи нови играчите къщи. Айде да свършваме клипа, бе. За този сервер ли? Да. Него с малко. Чакай поне това клип. Аз спра клипа. Окей. Чао, ба. И хората, това ще е всичко за този клип. Благодаря, че го гледахте. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте и до скоро. Аз го спрях малко. Окей. Някакво му продължава. Как се запознахме в Iron? Стига ни толкова с обсидиан. Колко обсидиан имаш? 3. Аз 5 в хома има още малко. Трябва ни 15. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 ни трябва. Окей. Аз малко идвам. Лаг. Не се прави лага. Аз имам 5. Ти колко имаш? Не! Умирам в лава. Пърти се. Добре, че има вода да се махна. Добре, че съм аз. Така. Тук търси в някой чест трябва да има обсидиан. Запалка ли? Един стак обсидиан съм имал. Тук има 3 обсидиан. Аз Запалка ли имам един търси? стак обсидиан. Добре, ама запалка ли търси? Чакай. От какво се прави запалката? Едно айрон и другото, как се казваше? На айрон и ролата, като чупиш гравел ти дава. Флинт. Знам, флинт само, че отвъни. Яла и тук да го направим портала. В този. От мене може да е запалка. Къде си? Ела тук, отвънка. Ама отвънка да е близо до реса. Ела. Вътре в реса. Къде си? Чай сега. Ги тук, махай се. Какво стана? Ела тук, ела отвънка. Ела. Аз съм отвънка. Виж. Аз тук съм направил рез, чакай сега. Как се адваше? Рез, сет или как беше? Как се адваше, бе? House Trusted Troy. Отивам с някъде и мисля да спра клипа.
Спирай. След малко. 1, 2, 3. Аре, дай ми обсидиан. Утре ли стигна? Да. Още едно 4 направи. 4 и 2 към мене. 4. Запалка нямаме. Ще намерим. Ела да търсим града. Не. Просто дай запалка. Буду. Просто Да просиш, че накрая ще намутна. А? Викаш? Така не се прави портал. Така става. Знаем. Но и така става. Ето. Готово, имам си портал. Ще ходим ли вътре? Като ще оставите им. Но системата се приготви. Не са. Доста фаст. Чай се. Аз трябва да си оставя някои неща и да взема някои неща. Аз оставих доста неща. Аз имам. В недра. В недра съм. Крипър в недра. Знаеш колко? Лагна ми. В недра имаше скелета. Има към 3-4 крипъра. Окей. Да. Сега малко ще подпорваме. Жалко залагано. Мисля, че да спирам какво. Не сте гледахте клипа, моля да абонирайте се. Ще дам в описанието IP-то на сървъра, ако ви е харесал. Няма много арпа, но е сървър, но як е.